Здравейте на всички присъстващи в залата, журналистите от Радио Хоризонт, Българско национално радио и Канал 3, които са единствените журналисти, посетили днешната пресконференция по иначе една изключително важна тема, ако имаме предвид демократичното развитие на нашата държава или недемократичното развитие на нашата държава. Благодаря и на личното присъствие на представляващите двата регистрирани и незаличени инициативни комитета на алтернативната позиция, господин Иван Иванов и госпожа Мария Капон. На днешната пресконференция нашият регистриран и заличен инициативен комитет Зелените алтернативи против АЕЦ ще поговорим за това как ЦИК или Централната избирателна комисия, ВАС или Върховния административен съд, ГРАО, може би, и всички други пипала на властта, разпростреляла се върху всички власти в тази страна, се опитват да игнорират възможността да се изрази позиция по предстоящия така наречен референдум, който аз лично смятам, че е по-скоро налагане на теза чрез процедура. Представям участниците в днешната пресконференция. Аз се казвам Борислав Сандов, представляващ този инициативен комитет, регистриран и заличен. Отляво на мен Борислав Сандов, освен това съм и съпредседател на Зелените. Отляво на мен Никола Газдов, председател на Българска фотоволтаична асоциация, член на комитета. Още по-наляво Петко Ковачев, Институт Зелена политика, Зелените, също член на инициативният комитет. Отдясно на мен Георг Топарев, съпредседател на Зелените, член на инициативния комитет. И още по-надясно Лилия Костова, член на инициативния комитет, като част от Български център за зелена икономика, също от Зелените. Действително това, на което сме свидетели, е един голям фарс, едни процедурни хватки, едни недемократични и наподобяващи тоталитарният период механизми за заглушаване, за игнориране, за обезличаване и заличаване на възможността да бъде изразена най-дългогодишната представена позиция срещу развитието на ядрената енергетика по принцип. Умишлено създадени процедури, които да затруднят. Това беше създаването на инициативен комитет между 5 и 15 души по незнайно какъв принцип, който трябва да събере 7000 подписа по незнайно какъв принцип, да съдържа всички лични данни, постоянен адрес, ЕГН, 3 имена и после да ги обявят за непълни по незнайно какъв принцип. Едни излишни процедурни хватки, които единствената цел е да забавят, да затруднят обявяването на позиция срещу налагащата се теза. В същият момент други правила за ответната страна. Вчера имаше дело във Върховния административен съд по наша жалба срещу заличаването на регистрацията ни, направена от ЦИК, Централната избирателна комисия. Противно на досегашната си практика, в 3 дела от 2011 година, в който Върховният административен съд е постановил Централната избирателна комисия да отмени решението си за недопускане на възможността да се внесат допълнителни подписи, ако дадена политическа партия, тъй като процедурата е от местните избори, но е базирана на същия този изборен кодекс, ако ГРАО или това е институцията за гражданска регистрация и административно обслужване, постанови, че има неясноти, неточности или непълности в подписката, която е част от задължителните документи. Ние внесохме достатъчен наброй подписи, отсяхме голяма част от тях, които бяха видно непълни, нямаше да речем всички цифри от ЕГН-то, или липсваше адрес, или липсваше подпис. Тези подписи бяха предварително заличени от нас. Внесохме коректни подписи, една част дори от тях проверени през системата на здравното осигуряване, защото там можеш чрез ЕГН да разбереш дали това е човекът, който се е подписал. И въпреки всичко, по неясни причини,
и по неясно каква система, една част от тези подписи бяха обявени за непълни. Тук е много интересно колко служители работиха в събота, неделя и понеделник, как проверяваха нашите подписки, машина ли ги проверяваше, хора ли ги проверяваха, как те постановиха, че толкова подписи липсват, и ние ще настояваме за пълната информация по този въпрос. Защото с подобна процедура да бъде заличавана една инициатива, една форма на сдружаване по един обществено важен въпрос, си е чиста, процедурна, тоталитарна хватка. Сега ще дам възможността и на другите ми колеги да изразят позиция по въпроса, но това, което искам да завърша моето изказване, е, че тази система, в която живеем, на тази власт, която вече наистина окупирала всички почти възможни институции и би трябвало разделни власти, се опитва да игнорира, да заличи възможността от опозиция, от алтернатива, да наложи една теза, защото пак казвам, това не е референдум. В референдума има за и не, няма алтернативна позиция и теза. Няма такива неща в референдума, в истинският референдум, в истинските демокрации и развити страни. Опитват се да наложат една теза чрез процедура и използват всички възможни властови хватки да я наложат буквално на хората. И закона по този начин е съставен, и сега това, на което сме свидетели, това грозно лице на иначе демокрацията в България. Благодаря ви. Давам възможността на моите колеги. Добро утро. И аз ви благодаря за присъствието на тази пресконференция. Както Борислав каза, казвам се Георг Топарев и съм съпредседател на Зелените. Искам да допълня няколко точки от това, което Борислав каза. Първото нещо, смисъл на един референдум е гражданите на една държава да направят информиран избор. Ще дам като пример референдума, който преди около 2 месеца се проведе в Латвия, също за строежа на нови ядрени мощности. Тяхното правителство бяха създали уебсайт 1 година преди провеждането на референдума, на който много точно се казваха всички параметри на проекта. Цената, кой ще прави този проект, къде ще бъде, какви са условията за опазване на околната среда и така нататък. Гражданите на тази държава имаха 1 година време да се информират, да дебатират по медиите, по телевизия и радио и така нататък. Освен това, дебатите в тази държава се провеждаха съвсем свободно, нямаше инициативни комитети, неинициативни комитети и така нататък. Това беше наистина един обществен дебат и както знаете, макар че в Балтийските републики ядрената енергия е изключително развита, там на референдума се реши с нея. Това нещо в България тенденциозно се скрива, този дебат. Правителството се опитва да покрие, да няма дебат, хората да останат неинформирани за какво гласуват. Това е първата точка. Втората точка, това е за несиметричността на самия референдум. Борислав вече каза някои от проблемите с законодателството при този референдум. Това, което аз не мога да повярвам, че все още никой не го дебатира по медиите, това е как може един референдум, който се свиква от една група от хора, тази група от хора автоматично да бъде обявена за хората, които ще представляват за страната на референдума. Никой в България, като че ли никой политик в България не може да си представи, че в една демокрация може да има група от хора, които желаят просто да видят какво е мнението на един народ. Това е абсурд, юридически абсурд, това е демократически абсурд също и според мен тези абсурди ще бъдат наказани
Аз съм сигурен, че правителството на ГЕРБ ще спечели още един мандат, но този мандат сигурно ще бъде зад решетките, защото не може по този начин една демокрация, една европейска държава да се потъпква демократичните права на гражданите. По-нататък ние ще отговаряме и на други въпроси, но сега да дам думата на... Благодаря, Георг. Господин Газдов също иска да каже. Аз благодаря за присъствието на малкото гости в публиката днес, специално на канал 3 и на Българско национално радио и разбира се на госпожа Капон и на господин Иванов. Много е жалко, че по този начин беше отменена регистрацията на нашия инициативен комитет, защото чуваме ли се нещо, стана малко микрофония, защото на практика ние сме единственият инициативен комитет, който защитава тезата против ядрената енергетика в България, т.е. против изграждането на каквито и да е нови атомни централи. Аз много уважавам позицията и на господин Иванов, и на госпожа Капон срещу изграждането на проекта АЕЦ Белене, защото той е изключително скъп. Той е едно блато, от което изплуват най-различни корупционни схеми, но към него аз трябва да добавя това, което нас също ни притеснява. Освен високата цена, ние сме притеснени от рисковете, които крие атомната енергия. Ние сме силно обезпокоени от това, че никой не говори за отработеното ядрено гориво. Къде ще бъде съхранявано това в следващите 200-300 хиляди години, т.е. хиляди поколения след нас. И разбира се, кой ще плати за това нещо. Но много хора се опитват да ни представят като едва ли не шепа еколози, отчаяни типове, които са антисистемни играчи и нямат какво да предложат. Това не е вярно. Ние затова и в заглавието сме си написали много ясно кои сме и какви сме. Ние сме зелените алтернативи против АЕЦ. Тоест ние сме едно широко обединение от политически партии, неправителствени организации, бизнес сдружения, като това, което аз представлявам. И нашата идея всъщност е, че в България имаме възможността да направим нещо много повече от това да похарчим 20 и кусор милиарда евро за една нова централа в Белене. Има възможността да направим нещо повече от това да изградим седми блок в Козлодуй, който апропо вече очевидно е в процес на легализация, т.е. работи се по него и нашите политици не се интересуват от това какво всъщност ще бъде решено на референдума. Решението вече очевидно е било взето някъде другаде за затворена врата. Така че ние имаме какво да предложим на гражданите и ще го направим така или иначе, с или без регистрация на този инициативен комитет. Защото, да си кажем честно, каква всъщност беше целта на ЦИК и въобще на управляващите, за да приемат такъв модел на защита на една или друга позиция в референдума? Целта беше да се даде една мантия на легитимност на няколко инициативни комитета, само че в момента то се оказа като ямурлук, т.е. не е съвсем мантия, малко по-различно се получи. Поздравявам, разбира се, нашите колеги и партньори. Сигурен съм, че с тях имаме ужасно много общи тези, които ще споделяме в следващите седмици до референдума на 27 януари. Но съм съгласен, разбира се, и с колегите Сандов и Топарев. Това, което видяхме в последните 3 седмици по регистрация на инициативните комитети, всъщност е един процедурен трик, то даже не е и трик, това е един подход, чиято цел беше да се изключи единствената наистина алтернативна позиция от дебата. Няма как да се изключи обаче тя. Ние ползваме така наречените социални медии, които са енигма за голяма част от политическия ни елит. Младите хора, с които комуникираме и хората, които над 9000, над 8500, които подписаха нашата подписка, голяма част от тях даже си признаха, че не са взели решение как ще гласуват, но искат да бъдат информирани. И ние ще ги информираме. Искрено се надяваме, че свободните медии в тази държава, колкото и да са ограничен брой, ще обърнат внимание на нашата позиция и ще информират своите зрители, читатели, слушатели, така както ние имаме желание да информираме всички граждани, включително тези, които са за ядрената енергетика, защото много от тях вярват в митове. Митовете на ядреното лоби, на голяма част от политическата ни класа, особено тази, която е на първо и второ място в момента в сегашния парламент по брой народни представители.
Така че от тук насетне очаквайте от нас факти, очаквайте желание да защитим интереса на българските граждани и ние няма да създаваме нови митове, напротив, ние ще се борим за това да разбием съществуващите митове. А те са, че ядрената енергетика е ефтина, това просто не е вярно. Нито в България, нито във Франция, нито в Финландия или където и да било другаде. И това се показва с факти. Ние твърдим, че атомната енергия не е сигурна. Ето вчера ТЕПКО, операторът на централата в Фукушима, призна, че не само земетресението и цунамито са довели до ядрената авария, а и голям брой човешки грешки, лоша подготовка, лоши навици. Да не говорим, че наскоро се оказа, че не цунамито, а точно земетресението е предизвикало проблема в реакторите в Фукушима. И така нататък. Нашата теза е проста. Атомната енергия е скъпа, тя крие много рискове и отработеното ядрено гориво трябва да бъде складирано някъде в България за следващите 200 000 години. Къде ще бъде това някъде? Дали на площадката на Софийския буклук, или може би в Цалапица, или в Русе, или в Мадан, някой да излезе и да каже: аз искам ядрените отпадъци при мен, защото аз лично не ги искам. Благодаря много на Никола Газдов за тези силни думи. Госпожа Лилия Костова. Здравейте и от мен. Аз искам да допълня това, което Никола каза. Като един от хората, събирали най-активно подписи от обикновените граждани по улиците на София, мога да кажа, че хората първо въобще им беше трудно да разберат за какво им ги караме да дават всички тези данни. И това за мен беше една наистина изключително странна хватка от страна на ЦИК. Изобщо, за да можеш да кажеш мнението си, да караш 7000 души. И реално 7000 души бяха хората, които се искат за партия, не за инициативен комитет. Тоест ЦИК произволно взе неща от избирателния кодекс, за да затрудни максимално регистрацията за един изключително кратък срок, който, между другото, хора от ЦИК в тяхно вътрешно заседание са признали, че не е много ясно защо е определен точно по този начин. И да, хората, които спираха да ни чуят, наистина бяха склонни да се подпишат за това да има демократичен референдум, но разбира се, за да схванеш въобще какво се иска от теб, е нужно едно сериозно време. Аз също много съжалявам, че реално няма да имаме честен дебат, защото референдума има шанс все още, може би не като част от официалната кампания, но, както каза Никола, в социалните и всички останали свободни медии, да се превърне в дебат за енергийната политика на България въобще. Защото да, така е, ако ние кажем не на ядрената енергетика, ние трябва да кажем също какво искаме да развиваме. И виждаме какво се случва всъщност на южната ни граница. Там нашите съседи, Турция, желаят да строи евентуално също нова ядрена централа и хората от другата страна на границата, както всъщност и хората от двете страни на границата, нормалните хора, които трябва да живеят с тази ядрена централа, са против, и българи, и турци. И въпросът е, не е ли по-добре всички ние заедно на Балканите да си сътрудничим и да измислим начин как да излезем от капана на ядрената енергетика, която реално заплашва всички нас. Защото дали аварията ще се случи на границата, на нашата северна граница или на южната ни граница, няма голяма разлика. Просто дебата за ядрената енергетика е наистина нещо, което е извън национално и този национален референдум всъщност можеше да даде знаки на нашите съседи какво искаме ние от тук нататък. Благодаря. Благодаря на Лили. Петко Ковачев. Благодаря. За разлика от колегите, аз трябва да ви кажа, че аз съм щастлив. Аз съм щастлив, защото ГЕРБ показа от кого се страхува. ГЕРБ показа от кого се страхува и ГЕРБ се страхува от зелените. Добре, това микрофон ще. ГЕРБ се страхува от зелените. Властта в момента в България има един опонент и един враг. Това сме ние.
И религиозните фанатици на тема ядрена енергетика, слугите на Путин и на българската ядрена мафия, каквито са както Сергей Станишев, така и Бойко Борисов, заедно мобилизираха своите ибликчии. ЦИК, Върховния административен съд, служба ГРАО. Ние трябва да кажем, че в момента, тъй като референдум е начало на политическата кампания за изборите, нещата са ясни. Опозицията в България са зелените. След като човек на годината са протестиращите на Орлов мост и след като всички свързаха този протест с зелените, след като нашия колега Тома Белев също е сред номинираните и наградените, властта разпозна от кого да се страхува, от гражданите. Ние почнахме като партия на гражданското общество, продължаваме да сме такава и вече властта официално разцепи държавата на власт и граждани. Ние сме от страната на гражданите. И ние ще продължим да сме там. Дали ще сме забранени? Аз се пошегувах преди малко, че ще обявим комитет забранените и така може да работим. Нас няма как да ни спрат да агитираме. Нас просто не могат с никакви милиционерски и други хватки да ни затворят устите. Нещо повече. Нашите колеги от Европейската зелена партия ни подкрепят и ще бъдат тук, независимо дали сме регистрирани или не, за да говорят заедно с нас за проблемите, за които стана въпрос и които са много повече, отколкото току-що казаха и Лили Костова и Никола Газдов и Георг Топарев. Трябва да се разбере най-сетне, че ние сме на вододела на това дали държавата ни ще остане да се товари с непосилни разходи, защото вижте си всички вижте сметките за ток, сметките за топлоенергия. Къде е прословутата зелена енергия, която ни обвиняват, че дига цените? 3,5%. Това е в цената. Всичко останало е класическата енергетика. Да, и ние се борим за промяна на нещата. И за това аз мятам, че от тук нататък, както референдума официално ще е предизборна кампания на големите уж политически играчи, той е предизборна кампания на гражданското общество срещу политическата клептокрация и мошенници. И ще завърша с един цитат от Закона за защита на личните данни, защото аз мятам, че това наистина трябва да продължи да се работи в тази посока, да променим не само Закона за прякото участие на гражданите, където изрично се настоява да се събират лични данни, но и в други негови части, защото специално в тази част пък Закона за защита на личните данни, член 5 казва следното. Забранено е обработването на лични данни, които, точка 2, разкриват политически, религиозни или философски убеждения, членство в политически партии или организации, сдружения с религиозна, философска, политически или синдикални цели. Да, част от хората, които се подписаха при нас, се притесняват, че ще ги свържат с политическата партия Зелените и вероятно затова не са си написали до край данните, което ние смятаме и аз лично смятам, че те имат това право, поради което пък от друга страна ще се борим подписките и изобщо тези неща в България с изключение на наистина строго правната необходимост, да бъдат както по целия свят. Име и подпис. В крайна сметка хората в държава, в която властва страха, който със всеки ден се насажда повече, имат абсолютно нормалното човешко право да се страхуват от това да се сложат данните и смятам, че ние трябва да продължим да се борим за запазване на онова, на онази, как се казваше на английския privacy, т.е. личното пространство на хората, да. Така че за това не само по политическа, но и по правна линия ще се опитаме да поправим този закон, защото българският закон за допитване за прякото участие на гражданите е абсолютно недемократичен по начина, по който и беше прият и има толкова много постановки.
Пак ще повторя. Кампанията за изборите започна. Ние сме от страната на гражданите, останалите са от страната на крадците и на ядрената мафия. Благодаря много на Петко. Аз абсолютно се съгласявам с него и трябва да знаете, че нашата кампания ще започне от утре. Няма да чакаме 27 декември. Няма да се съобразяваме с излишните пречки, които се създават пред регистрираните комитети. Няма да мълчим по никакъв начин, а когато не искат да ни чуят, ще им се наложи да ни чуят по друг начин. Искам да съобщя няколко неща, които са важни. Едното от тях е, че ние ще подадем жалба в Европейския съд по правата на човека в Страсбург. Това е гарантирано. Имаме нарушение със сигурност минимум на член 10 на възможността, свободата на сдружаване по дадена обществена тема. Имаме със сигурност и други нарушения, които виждаме там. И аз съм и на член 11. Аз съм убеден, че ние ще спечелим това дело, макар и след референдума. Просто съм убеден. Второто, което искам да ви съобщя е, че в понеделник от 12:30 пред сградата на ЦИК на площад Независимост ще има протест, за който ще ви информираме по-късно в какво точно ще се изразява, но от сега питаме ЦИК какво да правим с личните данни на тези допълнителни над 1500 души. Какво да правим? Ние не знаем. Ние сме инициативен комитет, който вече не съществува. Това са лични данни. Какво да ги правим? Те изгориха нашата възможност, може би да дойдат да изгорят и тези подписи. Ние ще им ги предоставим да ги изгорят. Искаме да разберем как точно се оказаха непълни данните на предишните. Дали това не е някаква система електронна, която по кръстнопис и добър почерк успява да разпознае дадените подписи и по същият начин, когато партията на ТИМ във Варна, нашият град, събере подписката чрез преписване на данните от пенсионния фонд на ТИМ, същия този съд даде възможност в 3 дена да допълни подписка. Впоследствие се установи от прокуратурата, че това е по този начин събрана, преписана, подписка. Същия този съд дава възможност на този партия да има в момента 3 общински съветници във Варна. По същият начин, същият този съд дава възможност на 2 други партии да довнесат, позовавайки се на същия член. Защо направи изключение за нас? Предвид, че ние не излъчваме никакви представители във властта. Ние искаме да защитим демократичната позиция. Защо този съд си противоречи? Това е лоша практика за напред. Ако имаме някога друг референдум, истински или неистински като този, то тази практика ще тежи. Защото ние не можем да знаем, ние нямаме достъп до системата на ГРАО да знаем как всеки един от тези подписи може да се окаже валиден или невалиден. Ние сме събирали подписката на улицата, събирали сме в малки градове, в големи градове, познаваме хората, които са се подписали или сме ги срещнали. Ние знаем, че тези хора съществуват. Не са извадени от списъка на пенсионния фонд на някоя мафиотска структура в България, която си прави политически партии, за да окупнява властта. Тази практика показва, че този съд е купен. Не, той е дирижиран от властта. Както са дирижирани институциите на ЦИК или на ГРАО. Това е тежката присъда, която показва в момента в България. Това е форма на тоталитарен подход. Неудобните биват заличавани с процедурни хватки. Тезата и начинът в момента, по който се строи Козлодуй, да речем, нови реактори, нови мощности, начинът, по който все още НЕК плаща пари в голямата яма, продължава да пълни милиардите, които българските граждани трябва да отделят за Белене, продължава. И просто тази теза трябва да бъде наложена чрез един такъв псевдореферендум, където някакви защитници на алтернативната теза трябва да се регистрират по някакви форми, накрая да няма дори безплатен достъп до медии, накрая да няма дори дебати, защото ако с другата страна бойкотират дебата, ти няма как да имаш дебат. Това е налагане на теза чрез процедура и аз призовавам, и ние призоваваме всички, които са против тази система на недемократичност, на тоталитарност, да излезнат и да гласуват с не. Да прекратим тази
грозна сцена, единственият вариант е да се излезе и да се гласува с не. Тази теза не трябва да бъде подкрепена в никакъв начин. Нито игнорирана, нито бойкотирана. Тезата трябва да бъде отречена. Само това е начина. Да се излезе и да се гласува с не. Господин. И аз последно искам още веднъж да благодаря на господин Иван Иванов и на госпожа Мария Капон, че са днес тук. Ние сме готови да търсим общи теми с тях, защото смятаме, че има такива. Конкретно от тях в последните месеци и в последните дни също така се чуха много ясни тези против изграждането на нова централа в Белене. Ние, разбира се, не споделяме тяхната теза, че трябва да има нов блок в Козлодуй по причините, които споменахме по-рано. И съвсем ясно искаме да кажем, готови сме да търсим общ език и допирни точки, но ние ясно заявяваме, че сме против изграждането на каквито и да е нови мощности. Било то в Белене, Козлодуй или където и да е другаде на територията на България. Включително наши колеги и приятели ще участват в общественото обсъждане в понеделник срещу изграждане на нови тецове или АЕЦ близо до българската граница на турска територия. И трябва да ви кажа, че освен българските ни колеги, има и много турски колеги, които ще бъдат там. И тук искам да помоля за един кратък коментар господин Иванов и госпожа Капон, дали те са готови да търсят общ език с нашия инициативен комитет, въпреки че той не е регистриран, и ако да, по какъв начин бихме могли да направим това? Само ще ви помоля, сега ще ви дам възможността. Георг искаше да допълни с нещо важно, което нашите колеги от Европейският парламент вчера излезнаха с прес-съобщение, което по-късно журналистите ще получат и ако решат ще прочитат. Георг, само ако можеш да кажеш за тази пресконференция. Това, което исках да добавя към изказванията на Лили и Петко, беше, че всъщност за европейците, не само за българите, за европейците това е един европейски референдум. Ако след последните събития, които стават във Франция, Германия и така нататък, практически цяла Европа казва не на ядрената енергетика. България е общо ето последния бастион на ядрената енергетика в Европа и по това, което ние чуваме от нашите приятели в другите европейски страни, ако България гласува с не на този ядрен референдум, Европа, по принцип, Европейския съюз ще каже не на тази опасна технология. Доколко хората са загрижени от това, което става в България, от медиите и така нататък, ние вчера, след практически решението на ВАС излезе доста късно след обед, независимо от това зелената група в Европейския парламент е дебатирала това решение в петък след обед, което, както знаете, не често става. В петък след обед това е дебатирано в Европейския парламент. Те напълно ще ни подкрепят в нашите усилия да започнем едно дело в Съда за човешки права, Европейския съд за човешки права, и те потвърждават тяхната си воля по време на кампанията за този референдум да присъстват в България, да ни помагат, да агитират заедно с нас, да са в медиите. Освен това, е много важно да се разбере, че те ще направят всичко възможно в България медийната политика, мафиотската медийна политика, за която моите колеги вече говориха, да има край. В България медийната политика да бъде демократична и отворена. И това ще има голями последствия в бъдещите няколко месеца, защото Европа вече много внимателно следи това, което става в България. Само един цитат от Ребека Хармс, която е президент на Зелената група в Европейския парламент. Тя казва, че условията на провеждане на този референдум в България са нечестни, че страната на референдума има една привилегирована позиция и че те ще окажат пълната подкрепа на не страната по време на дебата. Благодаря ви.
Благодаря за тази позиция на нашите партньори от Европейското семейство. Припомням, че те са четвъртата по големина група в Европейският парламент. Сега призива, който от Никола, той е и общ, разбира се, искаме да дадем възможността на нашите гости, госпожа Каполни и господин Иванов, да споделят или да кажат, да изразят коментар. Първо искам да ви благодаря за... Не се чува. За записа просто. Искам да ви... Искам да ви благодаря за поканата. Ние в последните седмици активно работим, обменяме информация между трите комитета. Демокрацията днес е правото да сме различни и да изказваме мнение. Смятам, че това няма да ни бъде отнето, независимо кой е регистриран и кой не е. Първо искам да ви подкрепя за това, че беше много трудна самото събиране на подписка. При всички измами през личните данни в последните месеци, години, хората са много притеснени да дават всичките си данни. Единен граждански номер, адрес постоянен. Много от хората и на нашите пунктове казваха, ама така някой може да ми продаде апартамент. Затова смятам за абсурдна позицията, която взе Централната избирателна комисия, да приложи изборен кодекс в дадени части и сега последно се оказа, че за 2 милиона стигнаха разходите, които може да прави всеки инициативен комитет. Ние си го говорихме в последната ни среща и с господин Иванов, и с господин Сандов, че това е битката на Давид срещу Голят. Така че от името на Единна народна партия, на която съм председател и инициативния ни комитет Беляне, за нас най-важното е всяка една позиция, която е не на ограбването на България, не на мафията, да бъде изразена именно чрез гласуване. И това, което аз мога да ви кажа, е, че можете да разчитате на цялостна координация, участие на заседание, обща кампания, независимо дали имаме разлики в някаква от позицията. Защото демокрацията е да дадем правото на хората да имат информиран избор. Аз смятам, че българските граждани, които подкрепят дори тезата на БСП, са неинформирани. А що се отнася до сигурността, защото вие най-добре може да говорите за нея, казвам го като майка, нищо по-важно няма от сигурността на децата ни. Затова цялата тема за ядрената енергетика започва с сигурността. Сигурността на технологиите, сигурността на инвестициите, сигурността на качеството на живот на хората. Смятам, че в тази кампания трябва да обясняваме какви инвестиции трябва в енергийна ефективност да се влагат, къде изобщо трябва да върви начина на живот на България и на децата ни. Затова си позволявам тук още веднъж съвсем публично да ви заявя, че няма нужда на призиви. Аз смятам, че ние стоим от едната страна, независимо какви условия ще създадат, независимо каква цена ще дадат, не могат да ни спрат. В това аз съм убедена, защото вярвам след тежките и мъчителни разговори, които и вие сте провеждали на пунктовете, където събирахме подкрепата в подписката, за това, че хората искат да спрат измамата и непрозрачността. И преди да приключа и още веднъж да ви благодаря, искам да ви кажа, че безобразието е, че в бюджета на този референдум има близо 3 милиона за МВР. Тоест, от 14 милиона, които са дадени от правителството за референдума, 3 милиона са за МВР. Нашата полиция ще ни пази. От кого? Това е първият въпрос. Всяко едно ведомство е намерило начин как да вземе едни 500-600 хиляди поне, т.е. нещо като следколедни добавки, а за информационна кампания дори на Централната избирателна комисия има 100 хиляди лева. Казвам го, защото един референдум, основната част на демокрацията е да можем да дадем позициите си. Независимо дали ни харесват едни на други, това е демокрацията. Безобразие е начина, по който ще бъдат разпределени тези пари. Благодаря ви. Здравейте и от мен. Аз съм тук наистина за да изразя моралната подкрепа от името на
оглавявания от мен инициативен комитет на хората от партия Зелените, които инициираха инициативния комитет, чиято регистрация беше отказана първо в Централната избирателна комисия, а след това и във Върховния административен съд. Разбира се, аз съм сигурен, че властта в България в момента желае да маргинализира дебата за предстоящия референдум. Наистина се превръща предстоящия референдум в битка на Давид срещу Голиат. В ролята на Голиат са както партията, която управлява в момента страната ГЕРБ, така и нейният противник в кавички БСП, за които всички знаем, че е в основата на всичките усилия за построяването на АЕЦ Белене. Но както и в митологията, така бих казал и на референдума на 27 януари, може да се окаже, че Давид ще победи Голиат, защото на наша страна, на страната на тези три инициативни комитета, макар и единият не регистриран, стоят гражданите на България. Нашата основна цел в оставащите месеци и половина е да можем да достигнем с посланията си до всеки гражданин на страната. Защото не мога да повярвам, че човек, който е информиран за тази огромна измама, най-голямата измама на българския посткомунизъм, а именно АЕЦ Белене, би гласувал за нея, ако получи информацията, която всеки един от нас може и трябва да му предостави. Но дори и в тази част, относно провеждането на информационната кампания, това, което ще се разпише като бюджет и трябва да бъде прието като бюджет за кампанията, показва, че на двете обществени най-големи информационни центъра, имам предвид Българската национална телевизия и Българското национално радио, от целия бюджет на кампанията са предоставени само 2,5%, което значи, че ще бъде съвсем минимално отразяването на тази кампания от обществените телевизия и радио, доколкото това може да бъде осъществено безвъзмездно. А от друга страна, повишаването на допустимата сума, която може да бъде изразходвана от всеки един от основните четирима участници в кампанията, двата инициативни комитета против строителството на Белене и инициативния комитет и парламентарната група на ГЕРБ, които застъпват тези за строителството на Белене, на 2 милиона, означава, че ние наистина ще бъдем заляти с информационна кампания от власт имащите и пари имащите, ако мога така да ги отразя, двата политически субекта, които защитават тезата за строителството на АЕЦ Белене. Защото тази сума, която е определена, е очевидно непосилна в пъти, дори бих казал десетки пъти, за всеки един от нашите три инициативни комитета. Аз не само искрено се надявам, но съм убеден, че всички ние, които сме днес в тази зала, трите инициативни комитета, ще работим всеотдайно и в много тясно взаимодействие, защото имаме една ясна кауза. Да спрем и да погребем окончателно проекта Белене, който е икономически неизгоден, финансово необезпечен и екологично опасен за България. И да не позволим сегашното и следващото поколение да ги натоварим и като воденичен камък на шията да плащат 21 милиарда. Това ще бъде едно непосилно бреме и това трябва да обясним и на гражданите на страната. Убеден съм, че референдума, който ще стои, ще бъде важна част от европейския дебат. Надявам се, както Ребека Хармс, така и други представители на партията на Зелените, надявам се дори и от Русия да има хора, които ще дойдат по време на кампанията, за да
застанат на наша страна и да информират българските граждани. Защото все още, уви, в България не се разбира, че Европа и света тръгнат по пътя на една енергийна революция, в която наличието на такъв проект, който към момента е с 20 годишна давност, говоря за АЕЦ Белене, ще ни превърне наистина в задния двор на Европа. Нека да не го позволим това и да положим всички усилия, за да можем и с гласовете против строителството на АЕЦ Белене да спечелим референдума. Благодаря ви. Много благодаря на госпожа Капон и на господин Иванов за тези думи. Знам, че това са отношенията и мненията на инициативните комитети, на хората, които застават в тази позиция. И ние сме го казвали и преди днешния ден. Вероятно това е нещо, което няма дори да свърши с референдума. Битката срещу монопола, срещу тази ядрена и въобще енергийна измама ще трябва да се води на един широк фронт, в който ние участваме и ще участваме заедно и с тях. Давам възможността сега на журналистите, които са в залата, макар и малък брой, да зададат своите въпроси, ако имат такива. Заповядайте. Милена Зашева, БТА. Малко повече подробности, аз закъснях, за което се извинявам, може да сте ги дали преди това. За решението на вас от кога е, какво е? Разбрах, че вчера е излязъл в късния следобед. Решението е от вчера по бързата процедура, макар че ЦИК не знае какво е бързата процедура. Жалбата е заведена в вторник, тъй като в понеделник Централната избирателна комисия заличи нашата регистрация. Ние заведохме жалбата във вторник, тя трябваше веднага да отиде в съда, но се забави 2 дена, незнайно поради какви причини и в нарушение на закона. Онзи ден е пристигнала в Върховния административен съд. Вчера имаше бързо производство. Ние, разбира се, защитихме нашата позиция, но Върховният административен съд отреди, че жалбата не е недопустима и остави в сила решението за заличаване на нашата регистрация. Решението мога малко по-късно да ви кажа като номер какво е, но може лесно да бъде открито на сайта на вас по дело 15018 с дата 14 декември. Това е по процедурата, която е. Това е в противоречие на досегашната съдебна практика на Висшия административен съд, Върховния административен съд, който в 3 дела от миналата година, от 2011, по същите казуси, е отменил решение на Централната избирателна комисия за заличаване на такава регистрация, е дал възможност за довнасяне на подписи, ако се окаже, че ГРАО не разчита всички тези, които са внесени преди това. И даже ние ги носим тези подписи сега с нас. Те са 2 пъти повече, отколкото са необходими. Сиреч 50% от тези да кажат, че не са невалидни, въпреки че пак сме ги преглеждали, пак имаме възможност да се регистрираме. Но явно противоречива практика на съда, явно политическо решение. Аз съм сигурен, че това е политическо решение на Върховния административен съд, както е и политическо решението на Централната избирателна комисия, на мнозинството в Централната избирателна комисия, което реши да не ни даде такава възможност за довнасяне на подписи, който реши да създаде такава абсурдна процедура въобще по изразяване на, забележете, алтернативната позиция. Пак казвам, това не е референдум, това е налагане на теза, на статуквото, на властта, чрез процедура. Това е фарса, който ние ще преживеем. И именно заради това, и именно заради все по-видимото недоволство на гражданите, все по-сериозната гражданска опозиция в тази страна, антисистемна, защото това е система на тоталитаризъм, пълзящ тоталитаризъм, именно заради това хората трябва да излезнат срещу системата, на улицата, дори ако трябва с други форми, и да гласуват с нея. И аз само едно кратко допълнение. Нашата цел всъщност не е да се позиционираме като официално признат инициативен комитет, просто така ни беше наложено да регистрираме. Ние го регистрирахме, заличиха регистрацията, това за нас вече няма значение. Ще обжалваме решението, но основната ни цел е да информираме хората.
ние искаме да им кажем какви са аргументите срещу изграждане на нова атомна мощност в България. Те са няколко: високата цена, високите рискове, липсата на яснота какво ще се прави с отработеното ядрено гориво и, разбира се, алтернативите. Алтернативите са няколко. Една от тях е, разбира се, възобновяемите енергийни източници, които стават все по-евтини и които не ни задължават да внасяме вятър, слънце или вода от Русия или където да било другаде. Така че това, което ние ще направим от тук насетне, е да проведем една позитивна информационна кампания, която да накара хората да гласуват срещу нова атомна централа в България. И затова, както вече казахме, сме готови да се сътрудничим с всички, които защитават същите идеи. Благодаря. Тук имаше желание за изказване. Геннадий Кондарев. Да, ако позволите, бърз коментар. Първо аз искам да кажа, аз съм Геннадий Кондарев за Земята, приятели на Земята в България. Искам да кажа, че въпреки липсата на благословия от ЦИК, за нас има 3 инициативни комитета, така че поздравления, каквото и да става, знам, че битката продължава. Десетилетия беше налагана една теза в България, от срещната страна почти не беше чувана, така че през оставащия месец, трудно е да го наречем и месец с всички празници, именни дни, Коледа и Нова година, които се задават, няма да има достатъчно време за дебат, но дори през този месец да бъде дадена изцяло думата на тезата против, той няма да стигне да компенсира десетилетия промиване на мозъците. В същото време, вече беше казано, нали, маса пари ще се излеят, за да могат да подкрепят тезата за. От срещната теза трудно ще може да получи някакъв шанс реално да бъде чута през идния месец и нещо, които остават. Искам да призова хората към следното. Четете. Информирайте се, що е то ядрена енергетика и какви са реално рисковете, защото всички проучвания показват, че българите са най-слабо информирани, обаче пък са най-подкрепящи ядрената енергетика. Абсолютно. Втората стъпка – агитирайте. След като се информирате, аз съм сигурен, че няма как да не сте в позиция против. Агитирайте всички близки и приятели. На 27 януари да отидат и да гласуват каквото и да е времето. Ако ще да настанат сибирски студове, просто бъдете пред урните. За съжаление, всичко показва, че избирателната активност ще прескочи тия прочути 20%, така че не трябва да позволяваме гласуването под строй да измести възможността да покажем, ако не, че хората, които са осъзнали и са дорасли за тезата против, са нарастваща група от хора. Защото за уважаемите поддръжници на ядрената енергетика, които няколко пъти бяха наречени ядрена мафия, и те са точно това, притеснителното е, че единствената група, която нараства, са хората, чието очи вече се отварят. Това е нарастващата група. Хората, които поддържат тезата против ядрената енергетика. И накрая една инициатива, която се опитваме да правим с неправителствени организации, надявам се ще бъде подкрепена и от инициативните комитети. Каквото и да се случи на референдума на 27 януари, решение после ще се взима от уважаемите народни представители в Народното събрание. Опитваме се да направим, нали, ако приемем, че те са представителна извадка на един народ, който е слабо информиран, обаче с висока поддръжка на ядрената енергетика, предполагам, отразяват долу-горе същите пропорции в парламента. Опитваме се да правим едно антиядрено училище, което ще се провежда всеки петък или, както е другата седмица, когато петък вече е ваканция, вероятно ден-два преди това, едно антиядрено училище за политици и граждани. Надявам се да бъде отразено като инициатива и от медиите, защото това ни се струва най-пряката възможност да достигнем с кратки и ясни тези до обществото. Надявам се да бъде посетено и от политиците, които присъстват на пленарните заседания преди парламентарния контрол в парламента. Очаквайте инициативата всеки петък, наистина кратки, смилаеми тези и уроци, които надявам се ще ни дадат малка възможност във времето, оставащо до референдума, да променим и да отворим още очи. В Народното събрание ще бъде как? Благодаря. Пред Народно събрание? Да, пред Народно събрание сме, защото единственото позволение, което получихме, беше от Софийска община. Ние сме точно на ръба на охраняемата зона на парламента, но достатъчно видни за депутатите, които влизат през задния вход.
Госпожа Цецка Цачева, за сега от кабинета ни отказаха само по телефон да ни допуснат на малко по-топло и на малко по-видно място вътре в коридорите на парламента. Но пък мисля, че и отпред ще успеем да създадем достатъчно шум. Свикнали сме да работим в такива условия. Благодаря на господин Кондарев от Приятели на земята България. Времето ни почти изтича, но все пак последен въпрос или коментар, ако... Да? Много благодаря, че ми давате думата. Използвам това, че всички призоваха българските граждани да бъдат информирани. Най-добрият начин да се информират хората е когато се сблъскат двете тези за и против АЕЦ Белене. Затова ние призовахме, и аз не за пореден път призовавам ГЕРБ и БСП да влезат по време на кампанията в публична дискусия с нас, представителите на тезата срещу измамата Белене, за да може хората да съпоставят, да видят и да прогледнат. И искам да ви кажа, че независимо, че тези призиви ги отправяме вече втора седмица, от страна на двете доминиращи политически сили в страната, ГЕРБ и БСП, има ледено мълчание и били прихвърли на топката от едната партия към другата, като включително Сергей Станишев официално заяви Демократия силна България да влезе в дискусия с ГЕРБ. Качили БСП са индиферентни към този въпрос. По-интересното за слугите. Още по-интересното, че Русия пуска всичките си слуги. Нали? Сега Атака, РЗС и ВМРО в момента с всичките корпоративни интереси тръгнаха тук и там, нали, да се явяват с една единствена цел. Хем не участват в кампанията, хем не искат да участват, хем да я маргинализират. Затова ние ясно и категорично, още веднъж го казвам и на вас, в момента, в който се сключат и договорите с БНТ и БНР като обществени медии, ще седнем, ще говорим, има ясни дебати, темите се знаят, така че да участваме съвместно. Няма никакъв проблем. Има и тема за и против ядрената енергетика като цяло, така че да може да се чуе и цялата теза на третия ни инициативен комитет, който. Благодаря за което. Времето ни изтече. Все пак последен шанс, наистина, ако някой още иска нещо да каже. Добре, в такъв случай закриваме тази пресконференция. Очаквайте ни, ние няма да мълчим. Въпросът е колко повече ще ни чуват. Това зависи и от хората. Ако искат да бъдат информирани, просто трябва да търсят информация и трябва да разберат, че няма да я получат на готово, защото нямат намерение властта в тази страна и силните на деня, пари имащите и власти имащите, да дадат възможност за информиран избор. За това вие счупете системата и сами намерете информацията и излезте и гласувайте с нея. Благодаря.